Много специален поздрав за Алјоша од неговата сапруга Габриела и неговите синове Сурај и Стефан од Раднево. Љубов до теб, најскъпият човек, до теб се Сурај и Стефан, гордеят се с теб всеки ден. БНВ F10 блести на пътя, но не колата прави мъжа. С голямо сърце, с чест и дума, така те знаят всички у дома. Алјоша, човек с душа, и в бедност и в богатство все същият остава. Ръката си подава, никого не предава, такъв мъж рядко вече се намира.